Здравейте, казвам се Димитър Димитров от фирма DimiBike. Днес ще ви представя няколко модела велочантички на чешкия бранд Acepak, известен с безкомпромисното качество на своите продукти. Триъгълна чантичка за велосипед, изработена от изключително здрав синтетичен материал, с вътрешен обем от 3,7 литра и дължина от 40 см. Има водонепромокаем цип с два плъзгача, което позволява отваряне от ляво и от дясно, като по този начин имате по-бърз достъп до съдържанието на чантичката. От вътрешната страна има два мрежести джоба. Предната страна на чантичката има каишка с катарама и отвор за прокарване на маркуч на воден резервоар. По цялата обиколка чантичката е усилена и подплатена с донапрем. Как да монтираме тая чантичка? Изключително лесно. С помощта на 7 велкро ленти, които са достатъчно дълги и могат да бъдат скъсени. Триъгълна чантичка за монтиране на рамката на велосипеда, изработена от изключително здрав синтетичен материал. Има водонепромокаем цип с два плъзгача. Обемът на чантичката е от 2 литра. Във вътрешната част имаме два мрежести джоба. Как да закрепим чантичката? Изключително лесно. С помощта на 5 велкро ленти. Интересното при тази чантичка е, че имаме опция за промяна на местата на велкро лентите, като по този начин чантичката може да бъде монтирана на рамка с различна геометрия. Сега ще покажа как се закрепя чантичката към рамката. Малка чантичка за монтиране на рамката на велосипеда, изработена от здрав синтетичен материал. Има водонепромокаем цип и два мрежести джоба във вътрешната част. Монтира се с помощта на 4 велкро ленти към задната част на рамката. Двете велкро ленти се закрепят към колчето на седалката, а другите две към горната тръба на рамката. Чантичката е подходяща за съхранение на резервна вътрешна гума, велощанги и лепенки с лепило. Този нов модел чантичка за велосипед на практика представлява ремъчна система за опаковане на резервна гума и велощанги. Чантичката може да се монтира по два начина. Към колчето на седалката на велосипеда, в задната част на чантичката има примка, на която може да бъде закачено стопче. Вторият начин за монтиране на чантичката е към релсите на седалката.